Че... Секретния агент, какви, какво ни каза? Изкуство. Изкуство. И името ми Мариела. И името ти Мариела, добре. Ето, с творчески заряд. Тук бъде този изкуси град. Изкуство започва, но бърза отвоявам и изоставам. Започвам творчески да размахвам. Може някой да ме мисли за смахнат, но моето творчество просто е тук. Няма как да го да прави някой друг. Марло обратно тук да дойде, не може да го изиграе. Не заради други, просто защото той да го мечтае. Всеки човек е по начин различен, епичен и метафоричен. Своето естество ти носиш изкуство. Гърди изкусни няма, не, естествени, моля, моля за моя естествени неща. На земята тук имаме нужда от естественото, а не от изкуствено. Така че... Точно така! Мариела, например, е естествена. Както виждаш, тук няма положение без страх. Тя изкуството в София преси го създава. И по този начин то може да става записаното изкуство е може би вечно. А може би и нещо къртечно, третна световна може да го взриви. Надяваме се това да не се случи. Нали? Естество! Естеството на нещата в изкуството изгрява между думите, в поемите и в картините. Да, на намерен изкуството на Мариела. Струва ми се, че тя е много смела. Аз съм да ни покажеш, какво видяла е в метрото. Значи тя разбира от изкуството естеството. Мариела съм аз тя. А Мариела тя не е разтопна. Нищо, което може да се нарече с една дума само. Мариела, това са много думи, но една това е думата на нейната душа. Някога тя е започнала да говори още преди първите журналисти. И първи петли. Да, Мариела, един художник те е нарисувал на подана с червена боя. Червена е любимия ти цвят, не? Една мечта. Един от любимите цветове, ма дай да свършим, че ми стана зле.